от студиото на Споделено с Камелия. Днес разговаряме по темата "Убиха кучето ми" заедно с Георги и Александър Аливонови и доктор Маргарита Янакиева. С нас вече е и Аксиня Боснева, председател на фондация АФА. Аксиня, здравей! Как ще коментираш този случай? За това, което на Жоро му се е случило, по интернет се продават животинки с неясен произход, заразени, опасни. И вие като неправителствена организация за защита на животните, за защита, на животните, следих внимателно разговора ви до сега и мисля, че назря момента да поставя въпроса, че за всички е ясно, и на вашите зрители, и тук участниците, че крайно време е в България да има зоополиция. Защото контролният орган, чийто представител е доктор Янакиева, няма разследващи функции. Те работят, както каза, работят по документи, а тя се е ровила допълнително. Това не е нейна работа. Зоополицията всъщност тя ще разследва и ще стигне до този Емил, не знам кой си, зооелит. Значи, ако те подадат сигнал до зоополицаите, те вече тръгва разследване и ще стигне до този човек. Зоополицията си е полиция, която защитава правата на животните. По един канал много съм гледала за такива полицаи в нормалните страни. Много животни се спасяват, защото има стопани, които тормозят животните си, държат ги вързани, гладни и така нататък. Така че назрял е момент, аз много разчитам, защото нашия премиер, знаете, че обича животните. И благодарение на него всъщност беше инкриминирана жестокостта към животните, нещо, което преди 200 години цивилизованият свят го има в своето законодателство. Ние сега доживяхме този ден да се инкриминира жестокостта, още не е влязла в сила, след някой друг месец ще влезе. Крайно време беше да се случи. Силно се надявам, че ще успее да се пребори господин Борисов и наистина да имаме зоополиция в България. Просто има нужда от такъв орган. Още повече, че ще има съдействието на организациите за защита на животните, които са доброволни организации и биха съдействали 200% на този орган. Аз писах на такава организация, когато се случи това с кучето. И никакъв отговор на това. Зависи на коя организация сте писали, защото... Има ли организации ментета, ако мога така да се изразя? За съжаление има, аз и затова съм ви донесла тук, няма да се види, но ето едни малки кучета в приюта, общинския приют на София, как се отглеждат, в присъствието на такава организация за защита на животните. Те са много измършавяни. От другата страна има пък изследване направено в една клиника, добра клиника софийска, в която е направено изследване на току-що осиновени кученца, малки от общинския приют, и е доказана болестта парвовироза. Тоест, в общинския приют се разпространява тази зараза и този приют... Те не ги ли лекуват там? Не, общината първо отказва, това общинско предприятие Коронес, първо отрича, че има такова заразяване, въпреки от другата страна изследването от клиниката. За какво го давам този пример? След като местната власт, която трябва да показва все пак пример на гражданите как се спазват законите, след като тя си позволява да нарушава законите, какво говорим за някакъв Емил, не знам какъв си, от измислена фирма Зооелит? Едноличен пример. Еднолична Личиско. фирма. Аз приканвам, ако някой в случая за това, което ти ни каза току-що, се чувства засегнат, отворена съм да гостува, да дойде да говорим на тази тема относно тази зараза, която там се разпространява. Предаването ни е отворено за всеки, но вашата организация някаква такава постъпка направила ли, начална стъпка, ако мога така да се изразя, за създаване на зоополиция в България? Ние сме организирали няколко петиции до сега. Правили сме официални предложения, включително в Народно събрание, всички инстанции, за които се сетите. Ние сме правили такива. На този етап резултат няма. Дори
си спомням, че ние предлагахме във връзка с кризата, в която, нали, все още плуваме, да не се създава някакъв такъв обособен орган зоополиция, а някакво с такова специфично звено, поне. нали, за да може с по-малко разходи. Но на този етап не сме имали някакъв продуктивен разговор с инстанциите, от които зависи това. Доктор Янакиева така се усмихва относно коментара на този въпрос. Защо? Има едно подписано споразумение, една наредба, 2, за координиране дейността на МВР, на органите на МВР и органите на Национална ветеринарно-медицинска служба. Но там е, как да кажа, много е разтегнато, не могат бързо да реагират, не могат да се съберат екипа от нашата служба, от ветеринарните лекари и от полицията. Минава време, проблема изчезва така полека. Така е написано кой на кого се обажда. Например, генералният директор. Ние вече нямаме Национална ветеринарно-медицинска служба, имаме Българска агенция безопасност на храните. Значи един трябва да се обади на друг, на трети, на четвърти, на пети. На неговия ранг, нали? И те, докато трябва да се разрешат, нещата се изгубят. Изгубват се. Но трябва да има законодателна инициатива и желание, за да се създаде зоополиция. Но това може би ще се получи при повече такива сигнали, ако обществото наистина има нужда от това нещо и си го търси и си го изиска. Да, и с момчетата си говорихме, че в крайна сметка, когато има институции, които не си вършат работата, нали, затова всеки един от нас е част от това общество. И ако няма развито гражданско общество, ние носим вината. Аз, ти, той. Всеки един от нас. Тоест, хващаме се двама, трима, започваме да пишеме, искаме срещи, искаме и се търси проблема да се разреши до край. Точно така. И би ли се включил? Вие двамата бихте ли се включили в такава инициатива? До край да търсите решение на дадения проблем и дадения въпрос, да потърсите отговор. Един въпрос, като нямаш билет, веднага идва в полиция, примерно, и те санкционира. Пък за тези извършители, дето мъчат животни, убиват и т.н. Явно много отговорите първа трябва да намериме. Аз ви благодаря, Георги, благодаря ти, че сподели тази за тебе толкова емоционална случка. Пожелавам ти се намериш много кученце, да ти запълни празнината в сърчицето. Професионално мнение, благодаря и на вас. Скъпи зрители, Споделено с Камеля приключи за днес. Ако не можете да издържите до утрешната ни среща, винаги може да изгледате всички досегашни предавания в канала ни. Къде? В YouTube. Сега ви оставам в ръцете на TV7 шоуто Пряка демокрация. Добър ден! Чао!